Здравейте! Сега ще ви покажа моята градина. Това е котката. Така, шимширите не са в най-доброто си здраве, но... И се извинявам, ако тук там е размазано. Справям се по-добре с снимането, отколкото с клипчетата. Всъщност тази част тук е една от по-представителните. И днес добавих менушките. Да. Ето ги. Естествено, ето и котката, която сега няма да се отдели от мен. Но ако се появи случайно мишка, ще избяга. Ето тук има и декоративен граф, за който не съм сигурна дали се катери или не. Надявам се да се катери. Така. И сега продължаваме. Минаваме покрай. И сега ще падне довара. И насам ми е вече баш моята градинка. Анемонетата започнаха да никнат. Да, едва ли ще успея да фокусирам на тях, но добивате представа. Тук също сложих от гърха. Ето го. Това му забравих името, но е някакво по-специално цвете. Тати ми го даде. Очаквам да видим какво ще стане от него. Ето тези сукулентни. Утре ще ги разсаждам. И сега продължаваме. Ето, това е втората хортензия, която успявам да опазя жива за повече от една година. Сам има общото момини сълзи. Огромна череша. Две огромни дюли също е ето тук. Това е една от ябълките след кастренето. Тук има още една ябълка. Насам има малко магданос. И има общо взето и тук там всяки разни неща, които още не са поникнали, не са особено интересни. Само да ви покажа. Да кажем, това е преди да започна да се занимавам с тази част от градинката. Скоро ще има 3 иглики. И още малко теменушки. И също, ето тук ще си празнувам рождения ден. Така, ако продължим нататъка. Има натурии. И това тук е спанака. Репичките. Има ягоди, зеле, марули, цъфнало зеле. Това е мангот, за който принципно четох, че щял да измръзне така, ама за сега нищо му няма. Да, естествено ето и котката. Това тук е зелето, което също листното зеле, като се засили и то да цъфти, но поне ще имам семе. Тук там има по някой морков. Ето тук кресона също цъфти. Днеска разсаждаха и тези марули, още не са съживили.
А също имам и марули на пътеката, които някога ще бъдат разсадени. Това тук е горчицата. Това не знам какво е, но установих, че не ми трябва, така че ще го махна. И още марули. Така, ако продължим нататък, има, надявам се, бъдещ магданоса, ето тук, чесън, тук ще бъдат тиквичките, прецъфтяли нартиси, това са мускаритата. Тук ще има малини, по принцип тук имаше малини много отдавна, ама след това дойдох аз и забравих да ги поливам. И това тук е синапа, който още не е дал някакви особени признаци на живот. Има рози, има естествено огромен орех. Между другото, ето тук има още два огромни ореха, а ето там още един. И една огромна черница, която надявам се скоро няма да има тук. Касиса, който подрязвах на есен. И съответно сега е цъфнал общо взето на 2 места, което едва ли ще бъде много голяма реколта от касис, но да кажем, че до година ще има повече. И също набучих калечки от касиса на есен и една от тях е дала признаци на живота. Тук има натури и обзето, преди беше кокошарника. Лятото ще напълня каруцата с цветя и сега вървим към горната част на градината, където има момини сълзи, лешник, който миналата година даде крупната реколта от цели 7 броя. Има ягоди. Тук също има ягоди, които ще бъдат оплевени утре. Така, насам. И тук ще ни бъдат краставиците. Има още една ябълка. Тук ще бъде пипера. Тук имаше слива. Вече по-добре обясня, че дори не знам каква слива беше. И май не връзваше. Да ви покажа аспержите. Тук. Тук там има и по някоя бяла. Предполагам, че ето. Тази. Да. Ето тази сигурно навътре е бяла. Иначе, понеже не съм тук постоянно, тези вече са станали прекалено големи за бране. Аз като ви казвам, че котката ще е постоянно, тук не се шегувам между другото. Иначе също чесъна е навсякъде. Не знам защо не съм сях чесън, при положение, че сега наистина е навсякъде. И понеже ми беше заръчено от дядо, че това е бил стар български сорт, който трябва да се пази,